Здравейте хора! Аз съм KapiBG и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Да! Бях направил един епизод, на който се фейлна и не мисля да започвам наново, защото е много трудно. Тук са с мен братовчет ми. Нали бе? Тук е. Това събрах от миналия епизод. Извинете. Не кой знае колко, но от тук ще се мистя. Сега е. От тук ще се мистя. Но няма да съм тук. Спре бе. Братовчет ми тук играе някой шмона играе. Не ръка. Имам настройки братовчет ми. О, май, това се чу много силно. Много гадно. Няма да идеш. Или обират такъв. Вземам си партакещи. Ето, тук бях направил легото и... Добре заставя. Точно и аз ги търся къде са. Добре хора, няма да се занимавам с тъпости. Да имаш ли го пъти? И поема и тръгваме напред. Както си спомня, че ние сме Илюминати БГ. Не сме. О, да, цамбур. Цамбур. Да, братовчетка може да чуете сега. Илюминати БГ. И да, прокусим на брега. За да вземем една ябълчица, но мисля, че не стане. Стане. Просто щупи кура. Не, ще чакам. Аз ще убия това бонго. Так. Къде има овце, бе? What the fuck? Fuck this. Даш мога да вземем скока? Не. О, Илюминати! Случайност? Не мисля. Саплинг ли е това? Ще го вземем. За нашата малка фермичка. Която още няма бе. Ще имам. Която си Илюминати. Може би някакъв път го съм съд. Имам кръчка. Да. Fuck this shit. Няма. Кравата. Къде е мършото е? Кравата ми. Не. Тя е Майя Петровска, бе, как ще обиже? Ой, как ми да? Кожа, бе?
Фък? Това е Петровска. Даде бе, две. Ние и срамто. Вътре ще затворя. Трябва да пусне две. Бе! Точно по поръчка. Илюминати. Не мисля. Случайност? Не мисля. Чуйте този покурсор звук. Това го създава илюмината. Фак! Найс. Той не успява. Майка. Ода. Случайност? Не мисля. Така. Така, правим така, една печка, едни бутуши. Кактус нямаме? Добре. Имам. Така. Дайте един кактус и... Кое? Сложим това. Няма да е това. Аз съм Верата и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си бълкук. Аз съм Верата и пея много яко, защото всяка сутрин нямам кисело мляко. Аз съм Верата и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си бълкук. Аз съм Верата и пея много яко, защото всяка сутрин нямам кисело мляко. Фък, мама, не става. И да. Сега от тук, ако има кол. Фак. Да, и не забравяйте да се абонирате за канала на KapiPG. Да поставите един лайк. Да кажете на вашите приятели. За да се разпространи клипа. Вот колко много храна. А не ми трябва. Да, и клипа мисля, че след малко да свършва. Колкото и да е малък според вас. Но аз имам проблем с телефона. Или то не е проблем, просто не знам как да го направя. Но крафя е много нищо. Колкото повече, толкова по-добре. Той има овца. Майка ти овца. Шубена овца. Коза. Да, на бръчет ми не се начекна. Да, това е бъдната ми братовчетка. Фак! Добре, защо се разрива? Тебе си някой те удря.
Това мисля да е. Аз бях Капи БГ. Радвам се, че ви показах моя свят. И чао!